Ние сме в четвъртия гейм. Резултатът 2 на 1 са геймовете, след като в последния гейм бе спечелен от Овчаров. Подложка сега. И ето, че Ван Хал бе принуден сега да изпълнява подложка, но бе отдалечен твърде много от масата, така че да бъде активен достатъчно. Знаете, четвъртфиналите са на системата на елиминирането. Загубилия отпада. Случайно така е вперил поглед в ръцете на Овчаров Ван Хал. Опитните играчи се стараят колкото се може по-точно да определят, да предвидят на къде ще бъде насочена топката и по какъв начин. Това всъщност е и най-добрата стратегия на всички, които предпочитат атакуващия стъл. Всъщност това се практикува и отбранителите. Започна Ван Хал с две точки аванс този гейм. След това една добра серия на Овчаров, за да изравни, но отново аванса на китайца е две точки. Вече три. Иначе предполагам, че Овчаров е наясно какво трябва да прави. Трябва да се концентрира върху това. Той да започне с топ спина. Още един път ни показа Ван Хал колко виртуозен е той в изпълнението на сервисите. Едва премина топката над мрежата. Приземи се твърде близо до нея, така че едва ли би успял Овчаров, пък и който да е било друг с флип, да я измъкне топката, да я върне остро. Сега много по-добре с този флип от бекен. Много добро посрещане на Овчаров. Може би неговия флип от бекхенда е по-добър, затова той предпочита дори форхенд само и само за да изпълни флипа си с обратния удар. Геймбол за Ван Хал.
две точки подред спечели китайца и сега той е с сервиса. Поне една точка трябваше да вземе Овчаров при неговия сервис. И още един път видяхме този бекенд, фамозен на Ван Хал, изпълнен с много късо движение, но много гъвкава е неговата китка. Още един път да видим това. За съжаление, имаше възможност в този гейм Дмитрий Овчаров тогава, когато изравни точките при 4 на 4, при 5 на 5, имаше и шанс да поведе. Едва ли ще му се отдаде това повече. Китайцът води вече с 3 на 1 в геймовете. Мачовете в турнира за Световната купа се играят 4 от 7 гейма. Петия гейм започва. Силно начало на Ван Хал. Как успя да скъси ъгъла с много страничен спин, само и само за да попадне топката върху масата. Няма да се учуда, да, точно така стана. Овчаров просто спри последният удар на Ван Хал. Принуди Овчаров да вземе почивка. Има нужда от той от успокояване или може би от известни тактически указания. Какво чувство за дистанция и за време, какъв тайминг ни показва Ван Хал при последните три точки, които спечели. Трябва да опита Овчаров от тук натък нещо необикновено, нещо неочаквано за Ван Хал. Загуби с този форхенд Ван Хал, но това беше един много добър пример колко бързи краката са на китайца, как бързо той се приспособява от краката, за да направи своя удар агресивен. Опита същото Овчаров неуспешно. Необикновена грешка от страна на Ван Хал. Обикновено от бекхенд при този удар той директно тръгва в атака. Още една невероятна подложка на Ван Хал. Подложка, при която той подсече с долно въртене топката. Така че да затрудни Овчаров.
Добра атака сега. Решително премина към агресивни действия. Овчаров изпечели. Даде му и възможност за това Ван Хал. Повдигна много топката. Имаше достатъчно време за Овчаров да тръгне в атака от форхенд. Другият му необикновен сервис. Германецът. И това беше една грешка на Ван Хал, която той обикновено не допуска. Изравни се резултата в този пети гейм. Каква промяна у Овчаров, след като взе почивката, три точки подред спечели той. Топка, която докосна ръба и с това завърши тази силна серия на Овчаров. Отново води Ван Хал. Сякаш видя Ван Хал, че Овчаров се е подготвил да тръгне в атака. Самия той го изпревари и пусна един остър топспин. Несъмнено, това беше едно много добро изпълнение до сега на Овчаров, но той едва ли ще спечели този гейм. Вече, макар че нищо не се знае в тенисвена маса, първата топка бе сгрешена. Три точки за спечелване на матча и за класиране за полуфинала има Ван Хал. Беше и последната точка, с която завърши и първия четвъртфинал. Много остър топспин, дълбоко по диагонала и Овчаров не успя дори да реагира. Матч печелен от номер 1 в света с 4 на 1 гейма. Последния гейм, петия, завършил с 11 на 8. В следващия матч ще видим Джу Сю Хък от Корея срещу Калиникос Крианга. Това е втория четвъртфинал. Are on the line. For all, it's just one way, the Rainbow Jam.